Един бус, две температури и нула компромиси. Това е Volkswagen Crafter хладилен с две отделни камери. Перфектен, ако возиш различни продукти едновременно. 2018 година. Евро 6. Надежден 2.0 дизел с 163 конски сили и автоматична скоростна кутия за максимален комфорт на пътя. 301 200 км. Сервизна история. Нов внос и готов за работа. Макси база. Огромен товарен обем. Навигация. 360 градуса парктроник. Задна камера, климатик, блютут, автопилот и електрически стъкла и огледала. Идеален за доставки на храни, месо, млечни продукти или замразени стоки. Цена 17 999 евро. Намира се в Карлово. При Ванс БГ 08 76 32 22 22. Крафтер с две камери. Един бус, два бизнеса.